Ma ne ora che nema lat, ne ora, qui, se pa ide, qui. U stara, bava manekenka ne bive. Ej, alo, ej, šo je? Evo, ajde, momče, evo, ne sad pati. Evo da zime robičko od pravo mesto, ajde. Lezeće hvala, ja se odvažala zarazijom roba. Jedna šeden hild guzima, cel den rabutih su nego, ne pregrea. I na kraju to bek da se izmoču. Ръкта сама знаеш. Давай на мене камено бубрик от микрашия с ото хилд. Квалитетен гипс и аз разбирал. Имам стаж авто. Ги взимеш от тук. Дупките в законът ги покрия. Може да оправя държавата от твой гипс. Абе мисо, гипс от тук, знаеш шо се име реставилирано? Криев таколов пиза е от нас правен. Ми так крива е, шо сте гледали, шо сте правили? Абе ние средиме работа, не го после нас, то молерът на пръска и той гръжи не вън. Не взема поликолора тука. Абе ако не ме вируваш, мене пити го то аки от парни валя. Оно тука взема валенци. И ламината тук от Риви Дизай са взимал. Брат ми, да ти кажам, нек ни удобши, та люгя ми дойда на гости. Ма пите то човек от Вики, отдегате ламинатот от Риви Дизайн. Такво, окера сто пепел некак таков, некои нюанс съм, разбериш? Човек от как го виде са залюбила, че срекнато кавето на екс, бришко в общите тендер да бърке, вике нищо. Мостот на Вардар ки го редме со ламинат от Риви Дизайн. Край. Шо беше дубки беш? Чи бе таква работа? Айде, айде, ойма, айде да видим. Ало, айде, може, може, стой, ване! Лепило не е зема. И ова, край да не и са гледа, ви. Ма ти кажах я, робто дриви дизайн до неаптоките носи.